Днес в авторната рубрика Made in Green на Руселина Петкова Татяни среща с доцент Момчил Панайотов, с който разговаря за състоянието на горите в България и как бизнеса може да допринесе за опазване на горските екосистеми. Доцент Панайотов е доцент по дендрология в Лесотехническият университет. Нека да видим техния разговор. Доцент Панайотов, какво е състоянието на горите в България? Ами, ако трябва да говорим с една дума, добро. Състоянието на горите в България, като цяло ние сме горска страна, една трета от територията ни е взета от гори. Можем да се похвалим с някои доста хубави гори, особено в планинските ни райони. Разбира се, не на всяка и не на всяка гора е в добро състояние. Имаме си и лошите примери, за съжаление. Има гори, които се стопанисват не по най-добрия начин, има райони, в които не може да се справим напълно с населението, което така злоупотребява с горите. Но ако трябва да вземем нещо като обобщение, сме в доста добро състояние. А кои райони са застрашени в горите? Ако говорим за климат, най-големите потенциални проблеми са в по-низките части на страната и най-южните райони. Особено района около Хасково, района около Сандански, това е южната част на Струмската долина. До някъде е Североизточна България, но там нямаме толкова много гори. Това са районите, в които се очаква климата да се измени в посока, в която най-много промени, най-бързи промени ще настанат. И това за горите може да се окаже не особено благоприятно. Как се отразяват климатичните промени на горските екосистеми в България? По много начини могат да се отразят. Най-прякото влияние е върху самите дървесни растения, които в крайна сметка са градивният компонент на горите. Очакваме, че лека по лека с промяната на температурните и валежностните условия, особено с летни засушавания, някои видове, които са по-чувствителни, ще започнат да изпитват затруднения. И по този начин във времето конкуренция с други по-добре адаптирани видове ще измени обстановката в полза на по-добре адаптираните видове, разбира се. Но имаме и по-бързи и възможни промени. Това е предишко с увеличаването на потенциала за по-сериозни бури, за екстремни прояви на климата. Примерно бури, поледици, включително и пожарите, които са пряко свързани с климатичните условия. Това може да доведе до каскадни и много бързи промени в горите. И то негативни промени. А кои са видовете у нас, които са най-уязвими на климатичните промени? Най-уязвими са тези видове, които са по-чувствителни към влагата и температурата, особено които са далеч от реки, защото имаме чувствителни към влага видове, които са близо до реки, обаче за тях проблем няма. Например, върбите, ако водно течение не е нарушено, има достатъчно влага, те могат да понесат по-високи температури. Но в същото време, ако отидем в планините, имаме един цял спектър от видове, които са по-чувствителни. На теория биха могли да мигрират по-нависоко, но на практика това е почти невъзможно. Защо? Защото по-нависоко в момента има други фактори, които пречат на гората. Например, много скалисти терени, липса на почва, много силни чести ветрове, натрупване на много сняг през зимата. Изобщо все фактори, които пречат директно на миграцията. Така че най-големите притеснения са за такива видове, които в момента трудно понасят вече за комбинацията от по-сух климат през лятото и по-високи температури. Например, от иголиси, това е обикновената ела, обикновения смърч, в по-низки части на своя реал, обикновения бук, например. Има и други видове, разбира се, много са, не са един, два и три. А възможно ли е да бъдат заменени с други видове, които вече биха могли да бъдат по-устойчиви на променящия се климат? Възможно е, тези процеси тъкат и по естествен път в момента. На практика природата си знае, грубо казано, работата. По съвсем естествен начин видовете, които са по-адаптирани, навлизат, те са по-добре се възновяват, техните фиданки, пълници, младите растения издържат по-добре на тези нови условия. И по този начин върви една естествена смяна. Разбира се, ние с нашите лесовъдски дейности можем да помагаме на тази промяна в горите. Работа на лесовъда е да е достатъчно образован, надяваме се, да оцени тези процеси, да ги види и да помогне на видовете, които имат по-добро бъдеще според очакванията. Разбира се, ние бихме могли да действаме проактивно, например да залесяваме с видове, които се очаква са по-изъждливи в бъдеще. И това е една промяна, която лека по лека се извършва. Не е толкова бърза, отнема време да се промени и мисленето, и разбирането,
и подготовката ни за някои дейности, например да имаме достатъчно посадъчен материал за замяна с някои видове, но е важно, че този процес върви в тази посока, лека по лека. А какъв е процесът по адаптация на горските екосистеми и всъщност това отнема ли много ресурс? А адаптацията на първо място, това, което вече споменах, естествените промени към видов състав, който е по-устойчив на бъдещите условия за дадено место. Това е най-важното нещо. Второто много голямо важно нещо е да поддържаме разнообразие в горите. И видово разнообразие, т.е. повече видове на единица площ, и възрастово разнообразие, да има не само възрастни, но и млади дървета, и генетично разнообразие, т.е. в една гора може да имате еднакъв вид, но е важно генотипа, различните дървета да са там. Какво помага това нещо? Това помага, ако имаме някаква промяна в условията, рязка и внезапна, и едни видове или дадени растения се окажат по-неадаптирани и загинат, да има веднага нещо, което да ги замени. Това е една такава по-жизнена гора. Така че това е нещо много важно, да поддържаме тази жизненост чрез разнообразието, и това е нещо, което все повече се налага в практиката. Какви са стъпките, които се предприемат на този етап за опазване на горите и какво още им липсва? Какво още трябва да бъде предприето? Опазването и адаптацията са две различни неща. На първо место е, опитваме се да подготвим, грубо казано, системата. Тук това е двора на Лесотехническия университет. Опитваме се на студентите, бъдещи стопани на гората, всички тези теми да ги въвеждаме лека по лека, да свикват с това мислене, да свикват с тези идеи. Опазването е малко по-различен аспект. Там имаме доста стъпки. Например, едно класическо нещо е обявяването на защитени територии, нещо, което в България има добри традиции. Още от 1933 година имаме такива традиции в България, т.е. вече почти век. Така че имаме хубави защитени територии, национални паркове, резервати, природни паркове. Напоследък много така тръгна един европейски процес с Натура 2000 зони. Държа да подчертая, че 60% от нашите гори са в такива Натура 2000 зони. Това са такъв по-глобален тип защитени територии. Все още не са много реални защитите в тези големи Натура зони, но лека по лека започваме да навлизаме и натам. Забави се този процес годините, но в момента точно тъкат такива процедури. Там, разбира се, няма да има пълна, тотална защита. Там по-скоро се стремиме да защитаваме определени процеси, видове, така да регулираме по-малко, повече нещата. И разбира се, в самата дейност в горите също има добри и лоши практики. Стремиме се, грубо казано, да стимулираме добрите практики, да ограничаваме лошите практики. Нека поговорим и за градските гори. Какво е състоянието на горските екосистеми в градовете? Значи горски екосистеми в градовете доста ограничено има, защото самата идея горска екосистема на град е така малко оксиморон. Имаме такива, например в София имаме голяма гора в самия град. Пример е Южния парк, изобщо всички свързани паркове, горната част на Борисовата градина, Западния парк също има такива компоненти. Това са си гори. И тези гори не можем да кажем много розови неща за тях, за съжаление. Много изоставени в годините, много неглижиране на проблемите, които възникват между желанията на части от обществеността, на други части и самото стопанисване. Например, така едно виждане, че трябва да се прочисти изцяло гората от всичко, което има в нея като гора и парк, не е правилно виждане. Все повече навлиза желанието на много хора в обществото да има гора в града. В същото време обаче една гора в града трябва да се съобрази с това, че трябва да е безопасна за хората. Не можем да оставим мъртви стоящи дървета надвиснали над пътеките, просто е така докато паднат в някой вятър, защото рано или късно долуваме човек. Така че има сложен баланс. В градска обстановка е най-сложен баланс, може би. И това нещо изисква и компетентност, и разбиране на различните нагласи, и проучване на различните нагласи, изобщо много фактори трябва да бъдат съобразени. Имаме подобрения последните години. Имаме още много негативни неща, особено по отношение на грижата към отделните дървета. Ако погледнете улицата на София, грижата е по-скоро безобразна. Много некомпетентни грижи, много некомпетентно отношение изобщо към тези дървета и в крайна сметка нещо, което е расло 50-60 години е хубаво, някой човек с липса на познания просто го съсипва.
Така че има много да се подобрява в това отношение, има какво да искам, какво да желаем. Каква е ролята на бизнеса в опазването на горите и достатъчно ли е, когато големи корпорации засаждат огромни масиви с дървета? Доста е комплексен този въпрос. Първо, ролята на различните бизнеси е различна. Има бизнеси, които наистина замърсяват много. Те са с много негативна роля. Има бизнеси, които почти не влияят на този компонент. По отношение на компенсирането на тези ефекти, първо трябва да се намали увреждането. Няма как да компенсирате напълно увреждането, което се нанася, особено по отношение на глобалния климат. Трябва да сме честни, в Европа горите се увеличават, но световен мащаб намаляват и то много. И то в големи горски комплекси, като Амазония, като гората в бореалните зони, тези гори, които наистина дават, грубо казано, въздуха, тези гори продължават да намаляват с много скоростни темпове. И каквото и да правим като залесяване, този процес не може да го компенсираме достатъчно бързо. Тоест има един такъв процес на лицемерие. Но в същото време това не значи, че не трябва да се полагат усилия. Залесяването със сигурност могат частично поне да решат проблемите и съответно трябва да се правят усилия в това отношение. Те, разбира се, трябва да са доста умни усилия. Една гола кампанийност може да доведе до почти никакъв резултат. Например, ако залесяваме с неподходящи видове, защото така ни е по-удобно, ефектът дългосрочният ще е никакъв. Даже може би ще има доста сериозни загуби. Нали, залесяването е нещо, което трябва да се мисли внимателно и то с перспектива в бъдещето. Ако днес ще засаждаме едно дърво, трябва да се зададем въпрос това дърво как се чувства след 50, след 100 години, кои са най-подходящите видове, как трябва да ги отглеждаме, ще има ли средства да ги отглеждаме, защото един от нашите големи проблеми в България е, че имаме големи създадени, изкуствено създадени култури, залесени през 50-те, 60-те, 70-те години на миналия век. Те имат своята цел и мисия, до някъде тя е постигната, но после не сме имали средствата и желанието да ги стопанисваме. И в момента в тях настъпват някои много негативни процеси и това не е защото видът е слаб или климата е толкова чак невероятно лош за него, а защото не сме си довършили работа, която трябва да бъде свършена. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз. Приключваме с разговора на Русалиян с доцент доктор Момчил Панайотов от катедра дендрология при Лесотехническият университет.